спазим. Благодат и мир да ви се умножи. Амин. Амин. Тази вечер имам на сърце да ви споделя неща от Божието Слово, които са свързани с белезите на времето, което живеем. В средите на вярващите често се говори за последното време, говори се за грабването, за свършика. И вярвам, че всеки от вас се вълнува много или малко. Защото това е много важно, предполагам, да осъзнаваме, за да може да бъдем с Господа за винаги. Амин. Защото знаете, че в последните времена, Словото казва, ще настанат, в последно време ще настанат ужасни времена. И противникът желая да може колкото желая да заблуди колкото се може повече от избраните. Затова аз се спрях на едно слово в пророк Езекиил. Искам да ви го прочита и да проследиме другите неща в другите книги, които са написани, за да можем да бъдем насърчени, за да стоим до края, за да бъдем будни, да избегнем много злите неща. Защото в много от тези неща, които ще чета, има предупреждение към всеки един от нас, има и препоръки. Слава Богу! Чули сте за идването на Антихрист? На много места Словото се говори за Антихрист. Има богослови, теолози, които вярващи, които подробно следва писанията. Говори се за някакви 7 години, 3 години и половина, след които в които ще бъде съграден храмът в Йерусалим и след това тази личност ще влезе в този храм и ще иска да му се поклонят като на Бог. Иначе казано, лъжи месията, който еврейския народ ще разбере, че е лъжи месия, но ще трябва да мине известно време. Може би се интересувате как стоят нещата в Израел. Може би някои от вас знаят и други не знаят, че в момента храма го няма и останала само една стена, което наричат стената на плача, и всички юдеи отиват там и се молят. Може би знаете, че на място на храма там се намира как се казваше? Един купол, за който е светия за мюсюлманите. Как? Александрия. Това място, в него има една скала. И за мюсюлманите това е място, където Мохамед се е издигнал с коня си. На практика храм няма в Йерусалим. Свидетели бяхме тази година
нещо, което отдавна всички очаква да се случи, че Ерусалим беше признат от Съединените щати за столица на Израел. Ако някой от вас се интересува от историята на Израел, там се говори за някакви войни, има 3-4 войни. Аз така бегло съм запознат, там във всяка една война те успяват да се здобият с известни територии. Поради което се набличат вива на околните народи и имат постоянно недоразумение с палестинците за статута на Ерусалим. И както казва Словото Божие, ето в последните дни казва пророка, ще направя Ерусалим отекчителен камък за всичките народи. И който ще натовари с него, ще бъде смачка, нещо такова. Беше Словото. Знаете, че много народи, дори европейски страни, изразиха негодуването си, когато президента Тръмп призна Ерусалим и изместиха даже своето посолство, мисля, че в Ерусалим. Не знам какви ще бъдат последствията, но за мен винаги историята на Израел е било мерило за това колко време остава до идването на Господ Исус Христос. И много често чета и предпочитам пророческите думи и искам Бог да ни даде разбиране, защото много неща има, които не ги разбирам. Вярвам, че и вие също искате да ги разберете. Амин. И така, както казах, че всичките територии, които Израел е приобщил, стават следствие на войни. И може би ви сте чели най-различни случки по време на тия войни, с войници и така нататък, и така нататък, чудни избавления, победи. И това ме накара да потърся да ви прочета да започне с това пророчество пророк Езекиил, което ме навежда на мисълта, че може би Исус Христос е много по-близко, отколкото ви предполага да очакваме. Което пък би трябвало да ви накара да се замислим и да си проверим светлиците дали имаме достатъчно масло. Защото, както казва Господ, в час, който го не очаквате, той ли идва. Дали ви като дойдете да намерите подготвени, ще бъде много тъжно. Ако се окаже положението на тези девици, които казаха Господи, отвори ни, да казвам, не ви познавам. Пророк Езекиил, 39 глава. Всъщност нещата започват от по-утрано, от 38, даже от 37 глава. Аз ще започна от 39. От 21, т.е. от 12 до 15 стих. 39 глава. Тук става въпрос за една битка, която е приключила и върху Израелите планини и там е осеяно с избити хора. 7 месеца ще ги роби Израелевия дом, за да очистят земята. Да, всичките люди на Израелевата земя ще ги робят и бележит ще им бъде денят, в който аз ще се прославя, казва Господ Йова. И ще определят мъже, които ще обикалят непрестанно земята, ще заравят с помощта на преминаващите, останалите по лицето на земята, за да я очистят, докле се свършат 7 месеца ще дирят падналите. И определените придирвачи, като обикалят земята, щом някой от тях види човешка кост, ще изправи знак при нея, докле погребачите я заравят долината на Амон Кога.
А името на града ще бъде Амона, т.е. множество. Така ще очистят земята. Пророка пророкува за една голяма битка. Една голяма война и тя започва от 38 глава. Ще се върна на 38 глава, но преди това искам да отбележа няколко интересни неща. В 39 глава 21-24 39 глава 21-24 стих. И аз ще прославя славата си между народите. И аз ще поставя славата си между народите. И всичките народи ще видят съдбата, която аз извърших и ръката ми, която положи върху тях. Така Израилето ще познае, че аз съм Господ, техния Бог от днес нататък. И народите ще познаят, че Израилето бе пленен поради беззаконието си. Понеже станаха непокорни на мене, затова скрих лицето си от тях и ги предадох в ръката на неприятелите им. И те всички паднаха от нож. Сторих им според нечистотата им и според престъпленията им и скрих лицето си от тях. Тук искам да отбележа нещо интересно. Че Бог не е забравил своя народ, както някои си мислят. Въпреки че с тях са се случили много неща и четем, че той ги е скрил лицето си от тях, защото са постъпвали неправилно. Тук би могло всеки един от нас да си извлече поука за себе си, че праведният Бог обича правда и ако вършим неправда, той няма да си затвърне очите. Но знаете, че всеки един от нас има да отговаря пред него и всичко е явно открито. 25 стих. Затова така казва Господ Йова. Сега ще върна Якова от плен, ще се смиля за целия Израилев дом и ще бъда ревнив за святото си име. Някъде на друго място казва на Израел. Дом Израилев, това не го прави заради вас. Това го прави заради святото си име, заради моето име. Не го прави заради вас, защото така е така. Бог е ревнив за святото си име. И след малко искам да се върна назад във времето и да проследим как започва всичко това и защо Бог е ревнив за святото си име и защо точно Израел изявява, т.е. защо точно чрез Израел се изявява. Или както да кажем Израел, както го пише в Стария Завет. 28-29 стих също искам да прочета. И те ще познаят, че аз съм Господ техния Бог, понеже ги направих да бъдат закарани в плен между народите, а после ги събрах в земята им. И няма да оставя вече там никого от тях. И няма вече да скрия лицето си от тях, защото изляна духа си върху Израилев дом, казва Господ Йова. Интересното е, че аз мисля, че все още има от Израел по различните народи пръснати. Но тук словото казва, че ще ги докара абсолютно всички и никой няма да остане там. И това ме накара предизвика интерес в мен да чета по-нататък. Значи трябва да се случи някакво събитие, за да може идеите, които са по целия свят, да бъдат върнати всички до един в Израилевата земя. Сега нека да прочетем цялата 38 глава, понеже тя е свързана с тази битка. И Господното слово дойде към мен и рече: Сини човешки, насочи лицето си към Гога, в земята на Магога, княза на Рос, Мосок и Товар.
провал. Пророкувай против него, като речеш. Така казва Господ Йова. Ето аз съм против тебе, Гоге, княже на Росмос и Товал. Ще те обърна, ще туря кука в челюстите ти и ще те извадя с цялата ти войска, коне и конници, всички напълно въоръжение в голямо полчище, с щитове и щитчета, всички употребяващи ножове. Персийци, етиопяни и либийци с тях, всички с щитове и шлемове. Гомера и всичките му полчища, дума на Тогарма, от най-далечните страни на север и от всичките му полчища и много народи с тебе. Приготви се, да. Приготви себе си ти цялото полчище, което се е събрало пред тебе и стани военачалник. След много дни ще бъдеш наказан. В последните години ще дойдеш в земята, която е била отървана от ножа и е била събрана от много племена върху Израилевите планини, които са били непрекъснато пусти. И знаете, че когато започнаха да се събират, там земите наистина бяха пусти. И аз съм чувал от хора, които са ходили там да работят, че са използвали там различни неща и земята е много красива, с много растения. Въпреки сушата, намери се начин да напояват. Които са били непрекъснато пусти, но Израел биде пренесен и сред племената, и те всички ще живеят в нея в безопасност. И ти, като възлезеш, ще дойдеш като вихрушка, ще бъдеш като облак, за да покрие земята. Ти и всичките твои полчища и много племена с тебе. Така казва Господ Йова, в оня ден ще дойдат мисли в ума ти и ще скриеш лоши намерения и ще скроиш лоши намерения, като речеш, ще възляза в земята на неукрепените села, ще отида при ония, които са в спокойствие и живеят безгрижно. Всички, които живеят в неукрепени места, без лостове и порти, за да ги обереш и да вземеш корист, за да обърнеш ръката си против запустени места сега населени и против събраните и сред народите люди, които са придобили добитък и имот и живеят в най-отбраната страна на света. Шева и Дедан и търговците на Тарсис с всичките му млади лъвове ще ти рекат, да обереш ли си дошъл, да вземеш корист ли си събрал множеството си. Да грабиш сребро и злато ли? Да вземеш добитък и имот ли? Да направиш голям обир ли? Затова, сини човешки, пророкувай като речеш на Гога. Така казва Господ Йова, в оня ден, когато людите ми Израел ще живеят в безопасност, ти няма ли да го знаеш? Ще дойдеш от местото си, от най-далечните страни на север, ти и много племена с тебе, всички яздащи на коне, голямо множество и силно войска, и ще възлезеш против людите ми Израиля, като облак, покриващ земята. Това ще бъде в последни дни, и аз ще те доведа против земята, за да не познаят народите, когато се осветя от тебе, Гоге, пред очите им. Така казва Господ Йова, ти ли си оня, за когото говорих в древно време чрез слугите си Израилевите пророци, които в уния дни пророкуваха през много години, че щях да те доведа против тях. Но в оня ден, в деня, когато Гог дойде против Израилевата земя, яростта ми ще възлезе в ноздрите ви, казва Господ Йова. Защото в ревнивостта си и в пламенния си гняв казах, непременно в оня ден ще има голям трепет в Израилевата земя. Така, щото морските риби и небесните птици, полските зверове и всички гадини, които ползват по света, и всичките човеци, които са по лицето на света, ще се разтреперят от присъствието ми. И височини, и планините ще се сринат, стръмните височини ще паднат, и всяка стена ще се събори до земята.
и ще призова нож против него по всичките си планини, казва Господ Йова. Ножът на всеки човек ще бъде против брата му. Аз ще се съдя с него чрез мор и чрез кръв и ще наваля върху него, върху пълчищата му и върху многото племена, които са с него, пороен дъжд и градушка от големи камъни, огън и сяра. Аз ще възвелича и осветя и ще стана познат пред очите на много народи и те ще познаят, че аз съм Господ. Как ви се вижда? Ние сме чели, когато Бог се сипа с умор, Содом и Гомор, по същия начин навалял от небето огън и сяра. Някъде чето, може би ще чета тази вечер, сега не мога да сетя, ставаше въпрос за вода, която ще избипне прага на дома, която ще стане река и ще се влияе в мъртвото море. И според пророчеството, където мине тая вода, ще има много живот, много риба и мъртвото море ще бъде изцелено, но тинищите и блатистите места, т.е. там, където са били градовете Содом и Гомор, ще бъдат предадени на сол. Така казва Словото. Прочетох ви за тая битка, която каза, която говори пророк Езекиил. Сега искам да се върна назад от времето, когато Ной придоби Божието благоволение и Бог избави от потопа. И тогава вие знаете, че той имаше трима сина. И след като приключи всичко, Ной насъди лозе, направи си вино и се напи. Да. И се разгори шатрата си и неговия син Хам видя, словото каза, видя голотата на баща си и отиде каза на братята си. И тогава двамата му братя, там е написано как са покрили баща си, и когато Ной се изнял и му разказаха, той прокле Ханаан. И го направи слуга на братята си. Ханаан беше сина на Хам. Той не прокле сина си, прокле Ханаан. Много време след това, много години след това, точно тези ханаански племена трябваше да бъдат изтребени. И аз чета, как се беше книгата Исус Навиев, когато те трябва да влязат да вземат земята. И виждам, че трябваше да свършат неща, които много не им се вършиха, израелтяните. Защо казвам всичко това, тази история? Защото мисля, че е важно, понеже надявам се някои да ни стъпкуват тия думи по погрешен начин. Аз просто се придържах към Словото и искам да проследя историята по-далеч, понеже знаем за омразата и за негодуванието на околните народи около Израел. Беше страшно. Имаше цели градове, които трябваше да бъдат обречени изтребление с хората, с животните, с добитъка. Не искам да ви прочита нещо. В Бития 9 глава 20 стих. И оттам да продължим нататък. Може би затова и много народи са против Израел в днешно време. Дори по-нататък ще споменем. Няма да казвам името, но държава, която нарича, че Израел е нейният враг номер едно и тя би направила всичко, за да изчезне Израел от картата на света. Бития 9 глава,
20 стих. Да, това е когато той поклева сина си. Бога си. Това време той почна да работи земята и насъди ложа. 21. И като пият виното, опи се и се разголи шатрата си. 22. И Хам, Ханановия баща, видя го от татъл баща си и казва на двамата си брати отново. А син Яфет взеха една дреха и като туриха двамата на раменете си, пристъпиха зад Нишком да покриха го от татъл баща си. Лицата им гледаха назад, да не видяха бащата си голота. И като изтрезне Ной от виното си и се научи за това, което бе направил по-младия му син, рече, погледай Хана, слуга на слуги ще бъде на братята си, рече още благословен Господ, Симовия Бог, и Хана да му бъде слуга. Бог да разшири Ефета и да се засели в шатрите на Сима, и Хана да им бъде слуга. И след потопа той живя 350 години. И много след това, когато вече се издигнаха след Моисей, когато тръгна да извезе потомците на Амрам, хананските племена твърде много бяха се развратили пред Бога. Земята им беше изпълнена с кръвопролитие и насилие. И тук искам да прочета нещо. 9 глава, 5 стих. Нещо, което Бог говори за кръвта. А вашата кръв, кръвта на живота ви непременно ще изискам от всяко животно. Ще я изискам. И от човека, да. От брата на всеки човек ще изискам живота на човека. Който пролее човешка кръв и неговата кръв от човека ще се пролее, защото по своя образ направи Бог човека. Много беше оскверена земята с кръвопролитие, коварство и всякакви нечестия. И не знам дали Ной постъпва правилно. Вие знаете, в Новия Завет Исус Христос каза: благославяйте или кълнете. И аз мога да ви кажа, че когато някой се изслужи с клетви, знаете, има един уред, едно оръжие в Австралия, да казах му бумеранг. Той го хвърля по животното и ако не успее да го удари, бумеранга се връща при него. И може и когато някой реши да се служи с клетви, да се служи точно с този бумеранг и клетвите да се върнат на него живот. Затова Господ ни препоръчва да благославяме. Амин. И ще бъдем благословени. Амин. Бог и съдя и знае как да съди. Справедливо. И така, Бог си избра Аврам. И казва, избрал съм Аврам да заповяда на чедата си след него да пазя заповедите и постановленията. Бог имаше някаква цел и той търсеше човек. И ще намери един човек, името е Аврам. Знаете, спомняте си, Аврам е живял в дните на днешен Ирак. Земята, града Ур, халдейски. Халдея, това е халдейците, това са народа на Вавилонското царство, мисля, че беше. И Бог го призвава, Авраам излиза от земята си, оставя баща си, оставя всичко, дома си и тръгна. И беше странник. Пътуваше по земята и Бог го развеждаше и му казва, това е земята, която ще дава на тебе. Но мина доста време, докато му даде тази земя на потомството му. Авраам си отиде от този свят и Бог му показа, че неговото потомство ще бъде в Египет, ще бъдат роби 400 години, а след това ще излязат от това. Казва, ще се съдя с този народ, който ще ги улетява. И така. Бог си избра Моисей.
И какво стана с Моисей? Моисей постанови Божиите наредби за дом, за семейство, за общество, за нация. Бог искаше да изяви своята правда. Той каза за Израел: ти си мое съжество, в тебе ще се послава. Бог искаше да изяви своята правда пред народ, пред всичките човеци, пред всичките народи на света. Както рече Израел, първородният ми Израел. Пошли първородният ми. Защо? Защото той първи беше научен да върши Божията правда. И след това стана така, че дойде Исус Христос и те не го познаха. Сега, знаете, че има пророчества в Библията, които са свързани с Исус Христос, и много от тях са се изпълнили. Има и други пророчества, които са изпълнили. А има такива, които предстоят да се изпълнят. Искам сега да прочета някои от... Дали са точно пророчества или предсказване от страна Исус Христос на това, което ще се случи. Когато учениците му попитаха за последните дни, защото ние тази вечер говорим с дали разпознаваме последното време или времето, в което живеем. Дали сме уверени, че Господ е по-близко, отколкото ние си мислим. В Матея 24 глава, от 36 до 44 стих, идеята, която Исус казва, е дъртива. Матея. А за оните ли част никой не знае, нито небесните ангели, нито сината, само Отец. И както бяха новите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Много интересно. И много вълнуващи. На фона на появата на Антихрист, който ще слага белези, и всеки, който не иска да го се покори, няма да може купове да продава. Не знам точно какво се нарадва това. Но тук Исус казва, че човеците няма да усетят кога ще дойде този ден. Както в новите дни, те можаха да разберат, че ще има потоп. Докато Ной влезе в ковчега и започна да вали дъжда. И усетиха, докато не дойде потопът и съвлече всички, така ще бъде и пришествието на човешкия син. Значи, аз мисля, че трябва да сме много внимателни. Защото може да не го усетим. Тогава, двама ще бъдат на полето, 40 стих. Единият се взема, другия се оставя. Две жени ще велят на белцата, едната се взема, другата се оставя. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. Затова бъдете и вие готови, 44 стих. Защото в час, когато го не мислите, човешки си иде. И казва, какво ще се случи с верния слуга? Може би всички вие искате да бъдете като верния слуга. Да чуете похвалата на своя Господ. Амин. Бог да ви благослови и да ви утвърди. В Лука пак, 21 глава, пак се говори за това. И там се споменава за времената на езичниците. И той казва в 21 глава Лука, от 20 до 24 стих. Там говори за когато видим Ерусалим обграден от войски. До това нещо се случи. Спомнете си от историята, че 70 години след Христа
Значи, когато Христос беше жив и последните дни преди да бъде разпаднат, той плака, когато отиде в Ерусалим и каза: Ерусалим, Ерусалим, колко пъти исках да ви събера, както квашка събира пилците си в ръчика. Ето думата ще остава пуст. И той казва на учениците си, те казаха: Учителю, виж какви камъни, какви здания. Няма да остави камък на камък, който да не се срине. И действително това прочие се изпълнява, когато 70 години след Христа те вдигат въстание против Римската империя, когато идват войските на Веспасианите и също са съпарили камък на камък, защото знаете, че светилището вътре беше е било облицовано всичкото със злато, чисто злато. И когато изгарят всичко това, златото се разтопява и те почват да го събират. Събарят камъните да търсят злато. И така, пророчеството се изпълни. Но вижте какво казва. А когато видите Иерусалим, че е заобиколено войски, това да знаете, че е наближило запустяването. Запустяването. От тогава нататък Иерусалим има малко така голяма история. Тогава ние, които са в Юдея, нека бягат и така, така. Защото това са дни на въздаяние, за да се изпълни всичко, което им писано. Горко на непразните на кармашките призори, защото ще има голямо бедствие в страната и гняв върху тия люди. Те ще падат под острието на ножа и ще бъдат откарани в плен по всичките народи. И Ерусалим ще бъде тъпкан от народите, докле се изпълни времената на езичниците. Докъде се изпълнят времената на езичниците? Дали се изпълнят времената на езичниците, братя и сестри? Ерусалим вече е столица. Дали се изпълнят времената на езичниците? В стих 34-36 много ми харесва. Но внимавайте на себе си, да не би да натегнат сърцата ви от прияждане, пиянство и житейски грижи. И ви постигне оня ден внезапно като примка. Защото така ще дойде върху всички, които живеят по лицето на цялата земя. Но бъдете всякога и молете се, за да сполучите да избегнете всичко, което предстои да стане и да стоите пред човешки си. Господ ви дава изходен път. Бъдете и се молете. И ще сполучите да избегнете всичко, което има да става, колкото и страшно да звучи. Лука, 17 глава, също говори, защото фарисеите го питаха. И той вижте какво каза. Започвам с 26 стих. Пак същото, но както стана в нови дни, така ще бъде и дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, желиха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и погуби всички. Така също, както стана в Лотови дни, ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваля от небето и ги погуби на всички. Подобно това ще бъде в деня, когато човешкия син ще се яви. В оня ден, който се намери на къщия покрив, ако вещите му са в къщи, да не слиза да ги взема, също е който да нива, да не се връща назад. Помнете Лотовата жена. Помните ли Лотовата жена? Която сърцето й беше в света, в Содом и Гомор. Господ каза: бягай да не се обръщаш назад. Да не гледаш, обаче тя беше искрив в този град, се обърна и се превърна с тъм под сол. Значи, ето Господ ти дава още едно напъствие. Да внимаваме с този свят. Времето напредна и аз трябва да привършвам. Попренасвам се в Откровение, 9 глава, 13 стих. И като затрави шестият ангел, чух един глас от роговете на златния алтар, който беше пред Бога. Че който казваше на шестия ангел, когато беше тръбата, развържи четирите ангела, които са вързани при голямата река Ефрат.
И развързаха за четирите ангела, които бяха приготвени за този час и ден, и месец, и година, за да убият третата част от човеците. За един реката Ефрат извира от Араратските планини, мисля, че беше в Турция. Минава през Турция и мисля, че минава през Ирак и се влива през Сирийския залив. На друго място въпрос се казва, че реката Ефрат ще пресъхне, ще стане на 4 потока. И беше на 7 потока, не беше. За да може тия, които идват от изток, да я преминат. И, както и да е, числото на воюващите 200 милиона. Представете си, 200 милиона войници. Това са само конници. Мисля, че за сравнение може да вземем, примерно, Съединените щати, цялото население някъде към 320-350 милиона да се прежда. Не знае Русия колко са. Представете ли си каква армия? И, какво става? И останалите човеци, които не бяха избити от тая язва, не се покаяха от делата на ръцете си. Та се не кланят вече на бесовете и на златните, сребърните, медните, камените, дървените идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. Също не се покаяха нито от убийствата си, нито от чародеянията си, нито от боледуванията си. Блудствата ми. Блудстванията. Блудстванията. Тук е начин на печатна грешка. Да, блудстванията си. Виждате ли? И кражбите си. Какви неща стават и човеците не искат да се покаят. Десета глава, 5 и 6 стих. Много интересно нещо. Ангелът, когато видях да стои на морето и на земята, издигна десницата си към небето и се заклел в живеещия до вечни векове, който е създал небето и каквото има в него, земята и каквото има в нея, и морето, каквото има в него, че не ще да има вече бавене. Вижте ли, войната, 200 милиона и няма да има вече бавене. Значи събитията може да се случат много бързо. Така че, имайте си едно, брате и сестри, да сте готови. След тази война и след това, че няма да има повече бавене, веднага четем в 11 глава, 1 стих. Четем нещо интересно. И даде ми се тръстика като тояга и един каза: стани да извери Божия град и отара и ония, които се кланят в него. Но двора, който е извън храма, остави и не дей го измерва, защото той е даден на народите, които ще тъпчат святия град 42 месеца. Пророк Езекиил, след тази 39 глава, в 40 глава той има видение, в което му се казва: ето тази тръстика, сега стани да избереш Божия храм. И той почва да види Божия храм. Абсолютно всичко измерва. Източна порта, вътрешната част, дома, вътрешния двор, който има северна, южна и източна врата, и външния двор, който има северна, източна и южна врата. И всичко това са всичките служения и стаи за свещеници. И това е написано в книгата на Езекиил. И знаете ли това нещо? Езекиил го получава 25-та година, откакто са били пленници в Вавилон. И вие знаете историята нататък, че храмът е бил изгорен. Това е бил храма, който първия град беше построен, Вавилонците го изпепеляват. След 70 години цар Атаксеркс, когато вече Вавилонското царство пада и на сцената излиза Персия и Видоперсия, тогава Неемия идва и започва да гради страната на Йерусалим. И след това бива построен втория храм, за който свещениците казаха: 40 години е бил граден този храм, а ти за 3 дена ли ще го построиш? Когато Христос каза: разрешете този храм и аз ще го издигам. Иродовия храм. И хората плачеха, като виждаха Иродовия храм и като знаеха каква беше славата на Соломоновия храм. Той беше много, много, много по-малък. И така,
Даде му се тръстика и той измери Божия храм. А Божия храм в момента го няма. Така. Сега искам да се прехвърля на посланията на Павел, в които той говори, прави сравнение между езичници и юдеи. И той казва така, че в момента юдеите, като четат закон,